Това ли е маниера на кариерно развитие в ГЕРБ? Подобно на вас. Някой решава, че ще се занимавате с нещо или някой, който е специалист в друга област, започва да се квалифицира по време на работния процес в друга? Попаднах в партията чрез познанството си с господин Цветанов. Аз лекувам неговите деца в детската им възраст. Всичките едно след друго. Значи може да кажем, че вие сте семейният зъболекар на Цветан Цветанов? Не, или? аз съм детския зъболекар. Добре, вие сте детския зъболекар. Вие сте зъболекар на неговите деца. Така. По тази линия вие се запознавате с него и той ви кани в партията. Точно така. Добре, 2005 година, да обобщим, Цветан Цветанов кани личния зъболекар на своите деца в партията и след това ви насочва към външната политика. Така ли? Не, аз се насочих към външната политика, защото видях, че не мога да работя ефективно в здравеопазването. Трябва ли човек все пак да има подходящо образование, образователен ценз, за да започне да се занимава с това? Не дейте да настоявате на нещо, което не е правилно, защото човек, който има желание, мотивация и интелект и смелост, може да работи във външната политика. Казахте преди малко, че сте човек, който най-дълго е председателствал Комисията по външна политика в Народно събрание. Всъщност, как станахте толкова тесен експерт в тази област? Каква е вашата професия? Много четене. Аз съм лекар по образование, лекар по дентална медицина и съм доктор по обществено-дентално здраве. Всичко това ми дава възможност за една широка представа за много проблеми в обществото. И наистина, как един стоматолог стана специалист по външна политика? През 2009 година в Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. И по стечение на обстоятелствата тогава станах заместник-председател и влезах на най-високото ниво в тези кръгове в Съвета на Европа. Нека не подценяваме тази организация, защото голяма част от последния доклад за България е базиран на нейните изводи за CVM, имам предвид, който твърдим, че е приключил. Да, но като лекар би трябвало да се насочите по-скоро към медицината. Да, бях 2 мандата в Комисията по здравеопазването. Видях, че там няма как да постигна нещо, което искам и което знам. Защо няма как да постигнете нещо? Защото такъв беше начинът на работа още от тогава. Всичко, което ние предлагахме като колеги, свързано с медицинската професия и с това, което смятахме, че трябва да бъде подобрено от нашия практически опит, то не се приемаше. Да, но пък какво още си помислят хората, които завършват в момента международни икономически отношения? Те нямат нужда от това образование, могат сами да се квалифицират. В тази област има нужда от много практика. И когато човек е минал по стечение на обстоятелствата през нея, смятам, че няма проблем да бъде доказано, че той е добър в тази си работа. Това ли е маниера на кариерно развитие в ГЕРБ? Подобно на вас. Някой решава, че ще се занимавате с нещо или някой, който е специалист в друга област, започва да се квалифицира по време на работния процес в друга? Не мисля. Само, че това ли е начинът на работа? Депутатите предлагат нещо, но никой не се вслушва в техния глас. Така ли функционира ГЕРБ? До голяма степен, да. И това кога го разбрахте? Много рано. Но вярвах, че оставайки вътре ще успея да направя нещо повече. И всъщност съм направила много във всичките тези години. А може да се каже, че гласът ви е бил заглушен като депутат? Може да се каже. През тези години обаче, за които говорите и казвате, че това сте го установили много рано, човекът, който ръководеше парламентарната дейност, не е ли точно Цветан Цветанов? Така е. Има верни неща в това, но нека да ви попитам сега, когато лошият Цветанов си тръгна, дали нещата са по-добре и в партията, и в парламентарната група. Не са по-добре. Това беше начин на управление и маниер на работа, който смятам, че той е осъзнал сега, че трябва да бъде променен. А какво мислите за прословутия апартамент в квартал Изток и за апартамент Гейт? Обясних ви, че на мен това не ми пречи да опитам да работя с него. Няма какво да ви кажа повече. Кое е това, което ни ви пречи? Че той притежава този апартамент. По честен начин ли е придобит според вас този апартамент? Смятам, че да, след като и той каза, защото смятам, че без откровенност няма и доверие. И за да привлече доверие, трябва да бъде още по-откровен. Ще трябва и органите на реда също казаха, че няма никакъв проблем в това. Интересно е при него да му каже какъв е проблема. Защото може би не знаете, че аз преди да реша да си тръгна през месец юли, потърсих по-елегантния начин да си тръгна и кандидатствах за една висока позиция в Европейската комисия. И тя е ръководител на представителството на Европейската комисия в София.
И всъщност за това говорих с него една година по-рано и му казах, че аз ще кандидатствам за тази позиция. Той се съгласи. От тогава не сме имали разговор. А казахте ли му тогава, че елегантно искате да се оттеглите от ГЕРБ и от управлението? Аз мисля, че не е нужно да се казва. А той не ви ли спря? Не. Защо? Защото, предполагам, ме познава от хората, които са изказвали мнения за мен пред него. И какво е било това мнение? Че когато реша нещо, то се случва. А вие все пак не получихте този пост? Не. В това няма никакъв проблем. Този пост трудно се получава, защото моят профил е много политически, не е толкова административен и защото колкото и да имам друго мнение, аз съм свързана с управлението. Аз смятам, че Европейската комисия иска нещо по-странично и не мисля, че бих могла да бъда обективна. Директно зависеше ли от Бойко Борисов получаването на този пост? Според мен тогава, преди една година, да, ако имах подкрепа, бих могла да получа този пост, но ако ситуацията в България не се беше променила. И тук нека да кажа няколко неща, които също ме накараха да тръгна. Има няколко брошки на ревера на партия ГЕРБ, които няма как да бъдат пропуснати. Едното е това, че нямахме силата да ратифицираме споразумението за търговия с Канада, което всъщност говори, че ние още сме в сферата на протекционизма и не искаме да търгуваме свободно. Другото, което не направихме, е, че не се присъединихме към пакта за миграция на ООН. Вчера виждате, че е приоритет на Европейската комисия миграцията. И третото, за което няма е свързано да върховенството на закона. Да. Разбира се, това е и Истанбулската конвенция, за която аз съм работила много. По никакъв начин не я свързвам с джендърство, свързвам я с защита на насилието от жени. И ако си мислим, че нашите жени са защитени от насилие, нека да не работим в тази сфера. Каквато и да е позицията на републиканци за България по тази тема, аз ще отстоявам своето мнение. Смятате ли, че ако влезете в Народното събрание след бъдещи избори, може да се коалирате с ГЕРБ? Кого визирате да влезе в Народното събрание? А вашата партия? Моята Републиканци за България. Разбира се, че бихме могли да се коалираме с ГЕРБ, защото би следвало да следваме еднакви принципи. Това въпросът и те дали искат, но бихте ли се коалирали с ГЕРБ, с лидер Бойко Борисов, при условие, че си тръгвате? Това са много условности, които поставяте. Никой не знае какво ще се случи в бъдещите месеци. Поставяме ги, за да разберем докъде стигат или докъде могат да стигнат компромисите на политиците. Мисля, че за съжаление в тази ситуация, в която сме, компромисите ще бъдат големи и не само в тези партии ГЕРБ и Републиканци за България, защото фрагментацията ще бъде толкова голяма, че трудно ще се състави каквато и да е коалиция.